Здравейте, аз съм LongBG и днеска ще игра на CS Global Offensive. И ще убивам хората. Аре бе, толка шум. Взех си пулка, другия път ще бъде с оръжието. Аре бе, мърши. Покажете си. Аре бе. Ще ви разкърта бе. Ще ви набра оръжието отзад. Ще стрелям. Това е урока на децата. Аз съм детенце. Радвам се. За топ път ще ви разкърта. Ще видите кой е шефа тука, бе. Това оръжие е за близък бой. Да бе, един отзад, друг отпред, как ти? Един ми бре оръжието отзад, другия иска си тъмно. Къде сте бе, мърши мръсни? Дет ме изнасилихте без да съм видял. Къде сте бе? Мърши. Мърши ще бе. Ето я едната. Как ти заврях куршумата. Ето я един. Ще метне една примамка. Да се страхуват. Гледай колко са тъпи ботовете. Ей, наблюдавам те, ще наврата граната отзад, бе. Аре, ще го кажа. Не, всъщност ще ме. Няма време. Няма време. Чичо доктор ще излекува с електрошок. Задник мързе. Чичо електрошок да излекува от спин на задника. Граната шабам. Заслепяваща. Къде си бе? Аре бе, не свърши ли този урок за сексологията бе? Тази заслепяваща граната ще завре на някой гъза. То дед го е бе, няма да може да го види. Ще стана объркване. Аре бе, къде сте бе, къде сте бе? Ето я. Не, кемпър. Картечница негър. Негър. Чичо негър. Ще стрелям с Чичо негър. Чичо негър. Аре бе, Чичо негър. Няма ли тук някой да разстреляме бе, Чичо негър? Его бе. Това беше от мен, LongBG. До нови срещи. Ще ви разкърта бе, ще ви набра оръжието отзад. Ще стрелям.
Това е урока на децата. Аз съм детенце. Радвам се. Break time's over, ladies. Let's go. За топ път, че ви разкърта. Ще видите кой е шефа тука, бе. Could use some help here. Това оръжие е за близък бой. Да, бе, един отзад, друг отпред, как да кажа. Един ми бре оръжието отзад, другия иска си цуби. Къде сте, бе, мърши мръсни? Дет ме изнасилихте без да съм видял. Къде сте, бе? Мърши. Мършиши, бе. Ето я едната. Как заврях куршумата. Ето я и друга. Ще метне една примамка. Да се страхува. Гледай колко стъпи ботовете. Ей, наблюдавам те, ще не врата граната отзад, бе. Аре, ще я запазя. Не, всъщност ще не. Няма време, няма време. Чичо доктор ще излекува с електрошок. Задник мързе. Чичо електрошок те излекува от спин на задника. Граната шабам. Заслепяваща. Къде си, бе? Аре, бе, не свърши ли този урок за сексологията, бе? Тази заслепяваща граната ще завре на някой гъза. То дед го е, бе, няма да може да го види. Ще стане обърна. Аре, бе, къде сте, бе, къде сте, бе? Ето я. Не, кемпър. Картечница, негър. Негър. Чичо негър. Ще стрелям с Чичо негър. Чичо негър. Аре, бе, Чичо негър. Няма ли тук някой да разстреляме, бе, Чичо негър? Его, бе. Това беше от мен, Лонг БГ. До нови срещи.